Стимов, изиграхте контрола с Левски. Първо, лесно ли се съгласихте да направите такъв матч в началото на подготовката? Естествено. За нас е чест, че играем с такъв отбор като Левски. Още не се и замислих даже. Преместих само матч с Горна. Причинахме свободна дата. Естествено, за нас е така една добра контрола, която да така горе-долу да си сферим часовниците. На къде сме? И какво показа това сверяване на часовниците? Еми, има много да се учим. Естествено, много да работим, но също такъв класен съперник само може адмирация за моите футболисти, защото те така по този начин израстват и добиват опит. Как би се стори Левски като съперник, макар че сме в дефицитен период и... Левски си е винаги бил класен отбор. Той срещу нас сега не може да се покаже това лице, още се в подготовка. Така че, когато се подготвят добре и като започнат мачовете, тогава може да се каже как ще изглежда. А вашите цели какви ще са, макар че наистина сме в траен период, видяхме, че нямате много дълга група с скамейка. Нашите цели са винаги били да се утвърдим във втора лига. Те първа. Сега, ако ни се отде възможност да атакуваме, ще направим всичко възможно, ще атакуваме. Като селекция, докъде стигнахте и колко още много футболист искате да се обучете? Еми, като селекция сега разговарям с още 2-3 момчета. Надявам се да дойдат, нали, през следващата седмица, така че при нас е отворен процес. За клубът от долната дивизия винаги най-важното е финансовата стабилност. Имате ли такава и всичко наред е това? Финансовата стабилност имаме до там, доколкото сме ограничени към бюджет. И не може да си позволим, например, да вземем някой по-класен футболист, който нас не трябва. Ние имаме един Васил Шопов, който наистина не е. Виждате, че това ни е проблема в атака, задържането на топката, не е отиграването. Той ни е барометъра в нашия отбор. Али, надяваме се да вземем още един-двама като него. Поне така да балансираме нещата в... Но това е. Това е положението. Ограничени сме към финанси, нали? Опитваме се с млади момчета, да налагаме млади момчета, наши момчета, български футболисти. Така че това е пътя, така мисля се. Разсъждавам.